أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал, че стигайки до долината на Худейбия, светият пророк салалаху алейхи васелам установява е стигнал до нейния до кладенеца, когато сподвижниците са разположили лагер, известен като един на името Хуза, от племето Хуза, на име Будайл бин Ларка, който живееше в близкия регион. Той дойде да се срещне с светия пророк салалаху алейхи васелам, с някои от неговите съратници и каза, че хората на Мека е готова за война и никога няма да ви позволи да влезете в Мека. Светият пророк салалаху алейхи васелам е отговорил: ние не сме дошли с намерението да водим война, а по-скоро сме дошли само да изпълним умра. И въпреки факта, че напрежението на войната ги е изпепелило на прах, те все още не се въздържали отново от битка. Дори съм готов да сключа примирие с тях, за да прекратят войната срещу мен и да ме оставят свободен за другите. Но те отхвърлят това мое предложение и настояват да поддържат огъня на войната. Тогава аз също се кълна, че в чиято ръка е моя живот, че няма да се оттегля от тук, докато не умра в тази кауза, или Аллах ми даде победа. Ако съм изправен пред поражение в тази битка, тогава така завършва историята, но ако Аллах ми даде победа и религията, която донесох, ще получи успех, тогава хората на Мека не трябва да се колебаят да повярват в мен. Будайл бин Ларка бе силно развълнуван от това искрено и сериозно обращение.
Той помолил светия пророк, салалаху алейхи селам, че ако ми дадеш малко отсрочка, ще отида в Мека и ще предам твоето послание, за да потърся помирие. Светия пророк му позволил да направи това и Будейл тръгнал към Мека с няколко от своите сподвижници. И когато Будейл бин Варка стигнал до Мека, той събрал корешите и казал: идвам от този човек, от Мухаммад салалаху алейхи селам. Той представил предложението и като им казал, че ако ми позволите, искам да ви представя едно предложение от Мухаммад салалаху алейхи селам. След това яростните и безотговорни хора сред корешите започнаха да казват: няма да слушаме нищо, което той има да ни казва. И въпреки това, влиятелните и доверените хора сред корешите казаха: да информирайте ни за предложението. Като такъв, Будейл повторил предложението на светия пророк салалаху алейхи селам. И при това се изправи човек на име Урва бин Масуд, който бе много влиятелен вожд на племето Такив и присъстваше в Мека по това време. И по древен арабски обичай те започнаха да казват: о хора, не съм ли ти като баща? Те отговориха утвърдително. Той каза: не сте ли мнозина като мои синове? Те отново отговориха утвърдително. Тогава Урва каза: съмняваш ли се в мен по някакъв начин? Корейшите отговориха: никак. Той каза: тогава моето мнение е, че този човек, Мухаммад салалаху алейхи селам, е представил отлично предложение и вие трябва да приемете това предложение. И ви моля да ми позволите да отида при Мухаммад салалаху алейхи селам, за да обсъдим допълнително това предложение. Корейшите отговорили: разбира се, обсъдете това предложение. Урва се представил пред светия пророк салалаху алейхи селам и му е казал, че меканите са подготвени за война и са се заклели, че няма да позволят на мюсюлманите да се доближат до Кааба и ще отстъпят само ако са били убити. И Урва каза, че никога не е чувал за някой, който би убил собствения си народ. Той също така се опитал да всее страх, като казал на светия пророк салалаху алейхи селам, че лицата на сподвижниците, които около себе си му показали, че няма да направят нищо друго, освен да избягат,
И той каза, че ако светия пророк салалаху алейхи васелам се бие срещу Курейшите, тогава хората му ще го предадат на Курейшите и той ще бъде затворен. След като чул това, Хазрат Абу Бакър разилянху се е ядосал и казал, че това никога няма да бъде възможно и никога няма да се случи. И докато Урва говореше на светия пророк салалаху алейхи васелам, той докоснал брадата на светия пророк салалаху алейхи васелам и попитал кой е. Хазрат Мугира разилянху стоеше до светия пророк и с меча си, и когато Урва протегна ръка, за да докосне брадата на светия пророк салалаху алейхи васелам, Хазрат Мугира разилянху отместил ръката си и го предупреди да не се опитва да докосне брадата на светия пророк. След това Урва напомни на Мугира за делата, които му бе направил по време на невежеството, т.е. преди исляма. След като завършил разговора си с светия пророк салалаху алейхи васелам, Урва се върнал при Курейшите и каза, че е посетил много царе и владетели, но никога не е виждал цар, чието спътници да се подчиняват и да почитат водача си толкова, колкото спътниците на светия пророк салалаху алейхи васелам му се подчиняват и почитат. Въпреки че Урва беше отишъл да оплаши светия пророк салалаху алейхи васелам и мюсюлманите, това беше впечатлението, с което се върна като такъв. Той се опита да вразуми Курейшите и каза, че смята, че би било най-добре за Курейшите да приемат предложението на светия пророк салалаху алейхи васелам и да постигнат споразумение за мир и в крайна сметка да му позволят да посети Каба. Хората на Мухаммад салалалаху алейхи васелам около него, т.е. подвижниците, са го почитали много, обичали, уважавали и всички са били готови да дадат своя живот, да жертват своя живот пред неговия. Те не са давали косъм да падне от главата му. Те са треперили над него и те не са говорили празни приказки или без разрешение, ако освен светия пророк да разреши. Ако светия пророк салалаху алейхи васелам разрешавал те да говорят, те тогава говореха. Ако не, тогава запазваха мълчание. Разказва се, че ние сме видяли мюсюлманите, че
Могира е светия пророк, който е отправил предложението към тях, към Урва и е казал, че о народе, приемете моето предложение, защото аз зная, ако вдигнете меч срещу моя народ, и моя народ ще ви отвърне, и моя народ не мисля за своя живот, а в името на Аллах са готови да жертват своя живот. Затова съвета ми е и моето предложение е да постигнем споразумение за мир и в крайна сметка да позволят да посетя Кааба. По време на това пътуване е имал също пояснение, подробности за това, че на Хазрат Кааб бин Уджра Зеленху е разрешено изключение по отношение на бръснето на главата му, докато са в Худейбия и мюсюлманите са били в състояние на ихрам и то е състояние, в което човек облича специално облекло и постригва косата си. Хазрат Кааб бин Уджра е имал дълга коса в която имала въшки и които дори падаха по лицето му. Когато светият пророк Селам видял това състояние, той дал разрешение на Хазрат Кааб да обръсне главата си и Аллах разкрива следния стих от свещения Коран. И който от вас е болен или има главоболие, трябва да се изкупи или чрез пост, или с милостиня, или с жертвоприношение. Различни хора от Курейшите са поискали разрешение и да посетят светия пророк салалаху като посланници. Друг човек също е бил Микрас, след като го видял светия пророк. Казал, че изглежда като измамник. След това му каза също, което каза на Будейл и Урва. Светия пророк също е изпратил един посланник при Курейшите, именно Хазрат
Хираж бин Умайя, Икрима прекъснал, т.е. наранил камилата, която яздеше, и дори възнамеряваше да я убие, но беше спрян от други. Хазрат Хираш разедно се върнал при светия пророк и го информирал за случилото се, и корешите продължили да се оплакват, но светия пророк продължавал да им прощава. Светия пророк Салесалам му казал, че аз съм видял хората нараняват своите животни и поради жестоките вързвания и товари самия косъм е паднал на животните и хората не проявяват разбиране и болка също към животните. Курешите казали, че Хираш, че в този път в този път по това пътуване намираме информация, т.е. подробности за Хазрат Кабин Уджра, който разказа, че който каза, че аз имах дълга коса и поради моята дълга коса имах доста въшки, които излизаха и по лицето ми. И светия пророк Салесалам е разрешил да избръсна главата си и да се и така Аллах е разкрил следния стих: и който от вас е болен или има главоболие и трябва да се изкупи или чрез пост, или с милост, или с жертвоприношение. В такова състояние това може да се направи. Различни събития и хора от корешите поискали разрешение, както и преди съм споменал, че с разрешение от корешите са и взимали и са посещавали светия пророк. Друг човек от тях бе Микрас. След като го видял светия пророк, съм казал, че изглеждал като човек, който е нечестен,
не е почтен. След това му казва също, което казал на Будейл и Урва. И светия пророк също е изпратил един посланник при Курешите, а именно Хазрат Хираж бин Умайя. И така Хазрат Хираж бин Умайя е бил изпратен с една камила на светия пророк, но и Крима е взел и с меча си е отрязал жилата на камилата, която е яздел, и дори възнамеряваше да го убие, но беше спрян от други. Хазрат Хираш се е върнал при светия пророк и го информирал за случилото се. И корешите продължавали да се оплакват, но светия пророк продължавал да им прощава. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал: Курайшите от Мека не бяха достатъчни с това, а по-скоро в слепотата на яростта си те възнамеряваха, че сега, тъй като светия пророк салалаху алейхи ва салям и неговите сподвижници са толкова близо до Мека и толкова далеч от Медина, трябва да се започне атака срещу него, за да бъде ощетен колкото се може повече. И за тази цел те изпратиха група от 40 до 50 мъже към Худейбия. И в завеста над своите преговори тези хора бяха инструктирани да обиколят мюсюлманския лагер и когато е възможно да продължат да наранят мюсюлманите. В интерес на истината, от някои разкази дори се установява, че тези хора са били 80 на брой и по този повод те дори са заговорили да убият светия пророк салалаху алейхи ва салям. Мюсюлманите обаче останали бдителни на мястото си и като такава тайна на този заговор на Курайшите бе разкрита и всички замесени бяха арестувани. Тоест, мюсюлманите бяха много недоволни от това действие на жителите на Мека, което те извършиха в месец Харам и свещената близост до Харам. Но светия пророк салалаху алейхи ва салям им простил и не им позволил това да се превърне в пречка в преговорите.
В едно събитие с светия пророк салалаху алейхи ва салям, който изпраща Хазрат Усман разиянху като посланник при корейшите. Първоначално Хазрат Умар разиянху изразил, че няма съюзници сред корейшите и те няма да се слушат ефективно в посланието, което той обръща, и по-скоро биха се навили да го убият. Вместо това той предложи, че Хазрат Усман разиянху би бил най-подходящ за тази задача, тъй като той е много уважаван и имал съюзници и следователно ще може да предаде посланието по-ефективно, и следователно светия пророк салалаху алейхи ва салям възложил на Хазрат Усман да предаде съобщението на корейшите, че мюсюлманите нямат намерение да се бият, а само възнамеряват да извършат умра. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиянху е написал, че инструктира Хазрат Усман разиянху да отиде в Мека. Светия пророк го инструктирал на Хазрат Усман да отиде в Мека и да информира корейшите за мирните планове на мюсюлманите и тяхното намерение да изпълнят умра. Светия пророк салалаху алейхи ва салям също така даде на Хазрат Усман едно лично писмо, което бе адресирано до вождовете на корейшите. В това писмо светия пророк салалаху алейхи ва салям е изложил целта на пътуването си и уверил корейшите, че целта им е просто за спазването на поклонение и че ще изпълнят мирно умра и ще се върнат след това отново по домовете си. Светия пророк салалаху алейхи ва салям също каза на Хазрат Усман, че опитай да се срещнеш и с останалите мюсюлмани и да повдигнеш духа им и им кажи да проявят малко повече търпение, защото Аллах скоро ще отвори вратата на успеха пред нас. Хазрат Усман отишъл в Мека с това послание и след като се срещнал с Абу Суфиян, който бил вождът на Мека, по това време, както и близък роднина на Хазрат Усман, е бил представен пред обществено събрание. На тази среща Хазрат Усман представи писмо, изпратено от светия пророк, и това писмо също беше прочетено индивидуално от вождовете на корейшите. Но въпреки това всички хора упорито се придържаха към мнението, че и в двата случая мюсюлманите не могат да влязат в Мека тази година. По настояване на Хазрат Усман, те казаха: ако си много желаеш, тогава можем да ти дадем специално разрешение да обиколиш Кааба, но не повече. Хазрат Усман каза, че как е възможно това, че пратеникът на Аллах да бъде спрян извън Мека и аз да обикалям около Каба. Но корейшите не приеха нищо и накрая, обезсърчен, Хазрат Усман се подготви да се върне. При този случай нечестивите хора от Мека с мисълта по този начин, че ще могат да осигурят по-изгодни условия за себе си в преговорите,
задържаха Хазрат Осман и неговите сподвижници в Мека. След това сред мюсюлманите се разпространил слух, че хората от Мека са убили мъченически Хазрат Осман. Когато тази новина достигнала до Худейбия, мюсюлманите бяха разгневени, защото Хазрат Осман е бил зет на светия пророк и бе сред най-уважаваните сподвижници. Той беше отишъл в Мека като исламски посланник. Освен това, тези дни също бяха от свещените месеци и тогава самата Мека бе светилище. Светия пророк веднага направил съобщение и събрал сподвижниците си под едно дърво. Като сподвижниците се събраха и светия пророк спомена тази новина и каза, че ако тази новина е вярна, тогава за Аллах ние няма да мръднем от това място, докато не потърсим отговор за Осман. Тогава светия пророк каза на сподвижниците: елате и поставете ръката си върху ръката ми, което е исламски начин на беет и положената клетва, че никой от вас няма да показва гърба си и ще пожертва живота си, ако е необходимо, но няма да се оттегли от това място. При това съобщение сподвижниците се хвърлиха напред по такъв начин, сякаш се преобръщаха един върху друг и всеки един човек от тези 1400 или 1500, които бяха, се подаде отново в лоялност в ръката на своя любим господар. Когато се извършваше бед, светия пророк поставил лявата си ръка върху дясната си и каза: това е ръката на Осман, защото ако беше тук, той нямаше да бъде изоставен в този свят завет, но в този момент той е ангажиран в работа на Аллах и неговия пратеник. Като такава, тази лъчезарна истина ще стигне до своя край. В исламската история този бейт е известен като Бейт Ридуан. Този бейт, при който мюсюлманите са получили наградата на пълното Божие удоволствие, и свещения Коран също специално споменава този бейт. В него се посочва: о пратенико, Всевишният Аллах бе задоволен от мюсюлманите, когато дадоха беат под дървото, защото чрез този беат искреността, която бе скрита в сърцата им, беше доведена до забележимо познание за Аллах. Така Аллах разкри спокойствие в сърцата и ги възнагради с близка победа. Сега искам да ще спомена подробности в бъдеще. Искам да направя призив за молитви, че както всички знаят, условията дори в Европа бързо напредват към война. Има нарастваща заплаха от разширяване на украинско-руската война и други европейски нации са оплашени и са заплашени. Повечето хора търсят мир и лидери са разтревожени от това състояние на нещата. Във всеки случай молете се Аллах да защити Ахмедите и всички онези, които търсят мир срещу лошите ефекти на тези неща. Нека тези хора не използват такива оръжия в тази война, които ще се отразят негативно на бъдещите поколения. Призовавам също молите за мюсюлманските нации. Нека Аллах да ги дари с разум и разбиране, да им позволи да разпознаят истината
Обърнете внимание и на факта, че поради начина, по който състоянието на нещата бързо се влошава и продължава да се влошава, въпреки че хората вече са наясно, още веднъж да привлече вниманието, че всеки трябва да се стреми да се подготви поне да има хранителни продукти за 2-3 месеца напред. Но най-важно, че всеки трябва да се стреми да се доближи до Аллах най-близко и да достигне удоволствието, да укрепи връзката си с Него. Нека Аллах не приеме молитвите и да го направим. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر